Oggi Udah juga. कैसे नहीं आवेगी तो जीरो से डिस्काउंट चला Yuri, es que mira, se graba la cámara y llorando. Имат 3 различни часа по физическо обучение всеки ден. Започват в 7 сутринта. Събират се на игрището. Чуло се ученици да ми казват, че се чувстват откъснати от общите занимания. Самочувствието им бива засегнато от това. Къде? То за тебе няма място. Обожара, къде ще спи? А? Къде ти спиш на дивана? На втория етаж. Дай ми майко. Петър ще и ми бабка ще скива с тя. Или не? Може ли не? Може. Аз съм дете. Ма се излага тя пред хората. Хайде се заедно. Тъпо. Децата. Тя даже не ще поичи гани. Ми повече не да покажа. No делай más, que me insultaba. Марта. Соня. Su hermano es amigo de los chicos. Бъдат работи да съм се баща ви. Ага. Ya no hace caritas, ¿eh? Бронхит. Дете. Бронхит. Книгата записва и като нормален. Не можеше да остане в играта по-дълго от своите години. Най-много ми което трябваше. Не можех да играя дори само една минута. Бях сам на себе си. Можехме краката. Бабата спи. Това баба. La baba. La pasata. Беше много трудно. Бях решена да се справя. В крайна сметка. Ще опиташ ли пак на малко? Да. Седе 5 минути и отново гледах игра. Искам пак да опитам. Таниша няма да успее.